Здравейте, драги зрители! Дойде време и за епизода, в който ще ви разкажа как да си направим розе. Розе по-лесно се прави от по-светлите сортове грозде, като например памит, гъмза, сензо или широка мелнишка лоза. Разбира се, може да направим розе от всички останали червени сортове. Разликата е, че просто трябва веднага да почне да се източва сокът, още докато се мачка гроздето. Докато при по-светлите сортове може да изчакаме известно време, преди да почнем да източваме сокът. Тази разлика се дължи на това, че от по-тъмните сортове веднага започват да се изличат цветните съединения от люспите на гроздето, докато при по-светлите това става много по-бавно. Тук виждате как правя розе от широка мелнишка лоза. Целта ми е да направя светло розе. Вие може да искате да направите по-тъмно розе. Това означава, че трябва да изчакате малко повече време, за да тече по-плътно оцветен розов сок. Какъв тип розе ще направите, оставам избора във вашите ръце. Само трябва да имате в предвид, че в последствие готовото розе става малко по-светло, отколкото сте го източили. За цвета може да ви заблуди и мътнотата на сока. Тук виждате сок сниман веднага след източването. На следващата картина ще видите сок след половин час. Виждате как започва да се утаява. А след малко ще видите и сок 1 час след като е източен. Виждате как сока се е утаил на дъното и има някаква промяна в цвета. Накратко. Розово вино се прави от червено грозде, като избора колко сок да отделите и с какъв цвят остава ваш. От тук нататък следвайте инструкциите за правене на бяло вино, защото те са едно към едно, както и с източения розов сок. Първо трябва да се утаи, след това трябва да се откали и да протече алкохолна ферментация. Гледайте клипа как да си направим бяло вино. За повече информация посетете моя сайт. Благодаря ви за гледането. До нови срещи!